Знаеш ли кои са трите най-големи заблуди относно афилиейт маркетинга? Първо, че трябва да си инфлуенсър с хиляди, дори милиони последователи. Второ, че трябва да си експерт по технологии или пък маркетинг. И трето, че това не работи, че е измама, че е пирамида или че е за специални хора. Познато ли ти звучи? Аз не мислех точно така преди да започна, но дълго време се страхувах, отлагах това да започне. Но вътре в мен шепеше едно гласче, което казваше: ако това е шансът ти за свобода. И се оказа, че точно този глас е бил прав. Това е интуицията. Днес ти давам мотивация. 3 истински причини да действаш точно сега. Първо, можеш да работиш от всяко място в света. Изисква се да имаш само телефон и интернет връзка. Второ, имаш възможност да изграждаш доход, който расте с времето. И трето, ставаш част от глобална общност от хора, които вярват в личната сила и действат. Моя съвет към теб, ако искаш го слушай: не чакай перфектният момент. Той няма да дойде. Започни малко и действай смело. Напиши старт в коментарите и ще ти покажа пътя, по който аз тръгнах, който промени живота ми и може да промени и твоя. Ще ти разкажа за програмата Affiliate, партньорската програма изобилечно, с която можеш да получаваш 55 евро всеки път, когато някой купи през твоя Affiliate линк. Инвестицията е много малка, но е в нещо, което наистина ще промени живота ти. Еднократна инвестиция, шанс за промяна и успех за винаги. До скоро!